Здравейте от остров Амоляни. Това е нашия семейен хотел Дрения Студиос. Намираме се на брега на морето с идеален изглед към полуостров Атон и 6 малки островчета, на които са кръстени и нашите стаи. Всяка една от 8-те стаи е индивидуална, със собствена баня, тоалетна и мини кухненски бокс. С моторче или АТВ може да стигнете до всяко едно скрито плажче или да наемете лодка, за да обиколите Магарешките острови. Нашия хотел е на много комуникативно място. На 3 минути от центъра, на 4 минути от пристанището и на пешеходно разстояние от пекарната, кафенетата, ресторантите и магазините. За повече информация, къде се намираме, къде има интересни плажове и какво друго интересно може да преживеете, посетете нашия уебсайт